Здравейте! Днес ще ви покажем една система на Supermicro, базирана на ARM архитектура. Системата е проектирана да работи с процесори Ampere Altra, като конкретният модел е 96 ядрен на 2,8 ГГц. Най-големият процесор, който може да се постави в системата е 128 ядрен. После се охлажда само с конвенционално въздушно охлаждане. Дънната платка поддържа 16 слота за памет, като максималната памет, която може да се инсталира е 4 терабайта. Системата също така има 3 PCI 4 по 16 слота за разширителни платки, а също така и една OCP3 PCI 5 по 16. Стандартно системата идва с 2 10 гигабитови интерфейса, а също така и Management Port, който е базиран на OpenBMC. Като всяка висококачествена система на Supermicro, и тази има две резервирани hot swap захранвания. Системата поддържа 10 2,5 инчови диска. Бекплейнът е хибриден, в момента е окабелен за NVMe дискове, но също така могат да се включат SATA и SAS дискове. Като за да се използват SATA и SAS дискове е необходим допълнителен разширителен контролер. Въпреки компактния си размер, с наличните в момента на пазара 62 терабайтови NVMe дискове, тази система може да събере над 600 терабайта дисково пространство. Понеже централният процесор е базиран на ARM архитектура, системата е много подходяща за разработчици на софтуер за мобилни приложения, за автомобилната индустрия, а също така и за роботика. Също така е много подходяща за веб приложения, въпреки че е с 96 ядра, процесорът на 2,8 ГГц, процесорът консумира само 132 вата, което прави системата изключително енергоефективна, а това от своя страна води до намаляване на разходите за климатизация и охлаждане на помещението, в което се съхраняват машините.